tým. Тук съм във Варна. На входа и изхода на Морската градина. Горската мрадина. И до сега напълъх е так гайда. С мех от вино. И сега мисля като циганите, понеже до сега ма валя цвят от липа. Мисля да взема да си събера малко чайче. Thank you.
тия двете ги свира за първи път Никола и македонското девойче ги свира за... Реално за втори път две ги свири за първи път. Ама първо ги македонското девойче проверих интервала на кавала. Ей, 8 минути запис. Ай, че чао, че мога откъпва, бе.